Марчовски така доста равностоен на двубой, но в крайна сметка го загубихте с двуцифрена разлика, 15 точки. Реална ли е тя според вас и сякаш на моменти не ви стигнаха играчите в четвъртата част? Че когато един матч върви завързано и един отбор дръпне мъничко накрая, в последните две минути, да кажем, много често разликата става нереална. Защото загубваш шанс, пада ти мотивацията, така че тези разлики много често ги имат. На мене не ме притеснява разликата. Ще коментирам матча. Имаше само тъй наречената микроситуация при 7 точки контратака. Бяхме 3 на 1 и направи Милович грешка, което те ни върнаха фаул и кош и на место да стане 5, стана 10. Това е ключовия момент в матча, който ако стане 5, вече при тях напрежението е по-голямо. Отдавам го на умората. Аз нямам заместник на Милович на позиция 4. Двамата играчи, които са взети в този отбор за тази позиция, Атанас Радев още е в началото и след това Ваклинов са контузени. И това е просто много тежко се отрази на състава. Караджовски и Богдан Боев, защо не бяха на игрището? Караджовски има едно възпаление от удар, което се получи още в бар. За съжаление, доста лошо. И лекаря препоръча, въпреки че е на системи, на антибиотици, на инжекции, препоръча да се пази. А Боев е направил преди 10 дена едно разтежение в прасеца и сега преди 3 дена втори път го направи на тренировка, го дръпна. И, ние знаехме, че няма да играе, така че това е, не искам да се оправдавам. Това влиза в играта и контузиите. Кой ще си опази играчите от контузии, естествено, но ни се отрази, то очевидно. Какво искате да промените в отбора до купата? Първо трябва да се промени манталитета на този отбор, да се чувства като силен отбор, като отбор, който може да играе не само в Самоков, а навсякъде навънка, като равностоен, да не се плаши нито на Лукал, нито на Левски. Това е най-важното. Второто, трябва да се подобри още играта в защита, защото там има слабости. Аз считам, че нападението на отбора не е толкова лошо. Ако сме в пълен състав, ако не сме само с един гард и едно младо момче, което не се включи лошо, но де-факто той влиза за първи път на този матч, смятам, че стоим по-добре и мисля, че ще си оправим нещата. Първото е да си излекуваме играчите. Влиза ли Сашо Гуров така в очакваната форма? Мисля, че да, вие го виждате. Още не е това, което представляваше миналата година. Още има болки, те му се отразяват на бързината и в тренировки и в мачове. Обаче върви нагоре и съм сигурен, че още на купата другата седмица ще бъде стъпка нагоре. Споменахте така, че някои играчи трябва да си повярват, че можете да победите на чужд терен. И Александър Тодоров, между другото, след загубата в Ботевград, заяви, че някои играчи имат психологически проблеми при важни гостувания. Смятате ли според вас, че има такива играчи във вашия отбор и могат ли, поправимо ли? Не, аз смятам, че играчите са добри и ще го покажат още от след една седмица. Нямаме психологически проблеми.